Еми, кой да ме направи? 22-25. Мога ли радеш да не ги плата? Еми... Вземете третия изход. Ама моторниците тук по сена летат, бей! Вземете следващият десен завой. Той няма тя друга река, не може да бъде тук, той само сена, нали? И, братле, в годините назад радеш колко трупа има фърлени вътре, знаеш? Сега излизам на D7. Сега ще завивам надясно по D7, ще минавам от северната страна на реката. Давай 4 км, бе. Имам още 32 минути, 42 минути, 52 минути. Не, 42. Май не си огледалата от калника ми, бе, боклук. Пък тук една разеше, кара една тротонетка, разеше, спри да идеш, с този голям гъд ще чупиш тротонетката. Ама неща да отивам навътре, тук, там отивам навътре, си едно, че улизам от центъра, разеш на Сливен, бе. Какво прикажеш ти, бе? Тук покрай реката, по-широки пътищата, бе. Вземете следващият десен завой. Не, на D20 ме дава да сляза. Ама по-добре разеш, не е ли да сляза на D20 да ида направо, нали? Да, защото разеш иначе тъгос. Иначе тук ако вляза, разеш тук на... Той ме дава N315 да карам, ама на 315 имам 1, 2, 3 се отваря, после на... Охо, тук ще ми пречи тия ланколовци. Тук трябва да измезна от лявата страна и да взема десния завой. Та здравата наясно ли ви? Майко ще изпуши на някои тия цигари. Тук, защото разеше виле, флеуре, шеди разеше. Аз девай бутнах една врата разеш да я затворя, ама не на лека кола ме. Един строеше да ме разеш на едно място тясно. Изнасям, а то нямаше удара ляво бордюра. И накрая чупя разеше и се мъркия дрън, гледаме само как се затвори. Аре, полицайите разеш. Спират ме не на мене. 650 метра. Майка, крила ще направя тогава. Че съм лек, каско съм тежък, ще ми се ебе майка. Мерси, приятеля, мерси, макар че аз те изнудих. Ай, тук има едно място да деш, бе. Ай, тук да го кача на тротуара, да деш. Това за коли под наем някакви манинки малолитражки. По изтипо съм разеш, ето бе. Мотористи, бе, мотористи са му донори колкото искаш, синове на вятъра. И е, че готино разеш, жин между колите, ама някой път те са получават. Ма няма кой да ги спре, брате. Еве, излетях. Значи викаш тук да си карам по 10 дниста, направо.
100 метра продължете надясно. След 50 метра продължете надясно. Карайте 1,2 км. Пригответе се да завиете наляво след 800 метра. Алло? Няма проблем с предишта му. Да. Само го правя разеж, да ме прекара разеж по Г20, да. Следва междинен етап след 950 метра. На чумата и го правя да ме завърти. Да не ме прекарва по тез. Защо обаче ми го дава разреши да мина по... да заобикола чак по N86, братле? По този Д20 може да не мога да мина по него. Дале по А86, защо ме прекарва по него? Да, ама не ми го дава разреж да мина по Д20 да се кача. На Д20 не ми го дава да завия наляво. Да. Ами след това не ми дава разреж навигация да завия наляво, бе, брат. Да, не мога да завия. Следва междинен етап след 800 метра. Следва междинен етап след 750 метра. Да. Защото ми го дава разреш, че не мога, защото ми го дава, трябва да отида на N86 и да се върна обратно. Значи тук трябва да вана N315. Нико. Пригответе се да завиете наляво след 500 метра. Нито аз на 550 метра, ако вляза по 315, да разреш, какво ще стане? Оттам ме го дава, че може. Само да надолу лучше разреш сукака, братле, защото тук е ни чудеса, значи трябва да подмина моста, който разреш идва от другата страна на реката и тогава да тъса да завивам наляво. Да, бе, върта 5-6 км повече разреш.